6, аз паля опъвам и отново съм взеш. От мене няма как да крадеш, защото винаги се подписвам бекалеш. Винаги леш, винаги леш, винаги свеж. Може да спреш, да видиш и да се убедиш, но не искам никога да крадеш от мене. Паляк се ви, виждам те в трак. Този трак си доста замаян, когато ме гледаш не можеш да палиш римите, даже друже. Сипай, сядам, какво на важе, помода те маже, какво? Момчето, тук да каже, когато съм тука с моите хора, купона голяма спора, идва когато отбора пак се събере. Който иска с масе, нека да се надере. Който иска линия да си направи, брате, мебе. Линия или две, идвам от малкото градче. Колко пъти да ти кажа, 0596. Влизаш ли с мен, гърчовка е зад мен, пак гърчовка. Добавя глине, гито, може стопто. Сотири пак на пълва брини, аз рапирам пак във рими. Чудиш ли се, как го правя? Аре сам ся, обясни ми. Аз съм най-добрия, нали ти го показах? Честно ти кажа, колко пъти да го повторям. Няма разбирам, защото мисля да стигна с рими до рая. Моя човек, ха, до края, винаги, защото знае. А как да навляза всякъде фраза в устата, винаги ми е папаза. Когато те мраза, значи, остай този бит. Остай този бит. Ай, че гошката са дъха взе. Остави този бит, знаеш колко време го търсиш? Сотка, сотка, ай си май малко суплика. Моля, човек, направо. Искам този човек да снима, защото тази рима е за двама, трима, 4, 5, 6, редя, редя, строфа, редя, докът си пофа. Пушил ли си да се питам, масурна кофа, с тази строфа пуси... Поздравявам всички от квартала ми, материал. Чай!